Какво се случва, когато в пубертета едно момче вземе Да, наркотици? значи Защо толкова им харесва и не могат да се откажат? Какво ти се случва в главата? Значи в главата, специално на мене, ми се случи това, че аз бях лек, значи можеше да правя супер брутални бели, но с момичетата бях леко срамежлив. Не напълно, но например, ако си харесвах много някой момиче, бях супер срамежлив. И когато вземех амфетамини, тогава този срам изчезваше. И можеше да си говорим по такива теми, все едно, че бях Албърт Айнщайн. Все едно, че друг човек имаше в мене и ми казваше какво да говоря. И този срам изчезваше. Почнах да ходя, аз не ходих на дискотеки, почнах да ходя по партита, по дискотеки, значи където се сетиш. И исках да кажа, че в самия пубертет, ти когато го вземеш амфетамина, тялото ти е пълно с тестостерон. Пълно е с всякакви химически вещества, които са нужни за този пубертет. И ти когато я вземеш тази синтетика, в тялото ти става един супер, супер голям взрив. Получава се, аз имам чувство, че не атомна, не водородна бомба, не знам какво избухва в главата ти. И там вече това е най-опасната фаза. За мен това беше най-опасната фаза, пубертет. Аз не можах да го преживея това нещо, не можах да се спра, въпреки големите говореници, приказки и така нататък. Даже навърших 18 години и влезнах в психоболницата в Ловеч. Вашите ли те вкараха там? Сестра ми, понеже завърши и почна в Ловешката болница и работеше и в метадоната програма като втора работа. И почнаха и даваше на един наркоман, на един с една гърбица, щеката му викахме, почна да дава метадон да го продава на улицата на наркоманите. Кой го правеше това? Той. И аз отидох... А кой му го даваше? Самата докторка. За него или за да продава? Продава. Той го купуваше на 50 стотинки на кубик. Един кубик е за 50 стотинки. Той го продаваше на 1,50.